Намираме се на парашутната кула и малко ще постреляме с лъка. Ето Краско. Какво ще правим? Да, мишенка. Явно е жълтото. Какво ще кажеш? Но то не е от дърво. Да, ама става. Ама ти да забиваме ли, бе? Те стрели трудно се забиват. Ма яла ми покажа как става. Чао, става камерата на колата. Това не е за забиване. А, тя има връх, е там, виж едно бяло, една такова хартийка, има на лъка, на лъка. Вътре е върха. Една бяла. Да, да. Извади го и го зави.